Там далече, в горите диви, дето птичките гнезда са свили, там където вълци вият и еленчета се крият, до една поляна малка, в дома на мама зайка, си живееха щастливи зайчета, засмени и игриви. Зайци стани, зайци кликни, зайци стани, зайци скочи, зайци с ръце в страни. Зайци, опашки покажи. Зайци, благодаря седни. Здравейте, зайчета добрички. Я, какви играчки носите в своите ръчички? А защо сте се събрали тук? Облаци се вдига. Дяволно е да пристига. Чао, а защо са ви тези играчки? Нали дядо Коледа ще ви донесе нови? Застанете играчки наши, и ако се справяме добре, я да проверя и аз в този час за играчките дали полагате грижи добри. Зайчета, станете. Как милвате играчките? А как ги гушкате? Как ги целувате? А когато не слушат, как им се карат? А как си играете с тях? А можете ли да ги приспивате? Да. Хайде да видим дали може. Започваме игри. Зайчета, играчките оставете и на полянката клекнете. Хайде на разходка, зайци. След мен, зайци, на разходка. Зайци, скачай! Зайци, кликни! Зайци, стани! Опашка, покажи! Хайде на разходка! Скачай! Гледайте, зайци! Зайци, стани! Опашката покажи! Хайде на разходка, зайци! Седнете! На местата си седнете! Вижте, ножица намерих аз. Как ли е попаднала тук при нас?
тук чашички. Ешко зарбудли се здрави, пак господир, пак справи. Не свободе той мечето, вчера райченцето клето. Ешко, бешко, щом с това, не можах да се стъпя. Грабнах ножица в ръка и го постигах на съса. А къде е твоето коте бяло? Май под стола се е свряло. Котето е по-голям и лекарство се му дава. По-близо, то се почна опътва. Моето малко коте, аз го храня сляко. Искам да стане по-гъво и яко. Браво! Играчки оставете и за ръчички се кланете. Виждам твоето мече, има блузка и елече. А къща има ли слепо? Има! Мечо, пара, ката, опела, дава, котец, масиката оче и върноче. Ката, медица, медевица. Риска шарена красива, гледай ти на риската на чопчето, скъсало се копчето. Хайде всички с иглички да зашием копченцето. И на риската на чопчето, скъсало се копчето. На риската на чопчето, скъсало се копчето. Боцут тук, боцут там, копчето си шия сам. Боцут тук, боцут там, копчето си шия сам. Голям съм аз, сам си шия този час. Голям съм аз, сам си шия този час. Защото съм толкова голям! Чувам нещо трака. За къде пътува влака? За твоената селба в гората. Днес с влага, ешко, бечко, мъчана и шана, чаю, баю и мъча.
стана с нови дески.